Приказание. Зиждител. Здраво. Зиждител. Да, собирател. Аз готов. Приказания. Собирател. Здраво, охотник. Да, собирателница, охотница. Приказания. Час сделали. Аз готова. Зиждителница. Да, охотник. Здраво, лесоруб. Приказания. Охотница. Аз готов. Охотник. Охотник. Приказание. Охотник. Здраво. Охотница. Да, аз прави охотница. Аз готова. Зиждителница. Зиждителница. Приказание. Аз готов. Охотник. Аз готова. Аз готов. Да, правилно. Здраво. Охотник. Здраво. Да, аз готов. Охотница. Да, тот час сделали. Аз готова. Охотница. Охотник. Здраво. Yes. Yes. Здраво. Да, охотник. Да. Зиждителница. Рудокоп. Приказание. Охотник. Да. Да. Здраво. Аз готов. Охотник. Точно сделал. Правильно. Да, охотник. Здраво, охотник. Аз готов. Приказание. Аз готов. Собирател. Здраво. Да, зиждител.
Собирател. Аз готов. Собирател. Да? Здраво. Приказания. Охотник. Собирател. Приказания. Да. Собирател. Приказания. Собирател. Аз готов, аз правя собирател. Да, точно да. Правилно. Собирател, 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 аз точно да. Собирател, собирател, собирател. Да, собирател, собирателница. Здраво. Зиждител. Здраво. Приказания. Собирателница. Да. Лесо, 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 ръб. Собирателница. Зиждителница. Собирателница. Приказания. Зиждителница. Здраво. Собирател. Собирател. Аз готов. Да. Собирател. Зиждител. Аз готова. Приказания. Зиждител. Да. Собирателница. Аз готов. Собирател. Здрав път. Лесоруб. Приказания. Лесоруб. Да, рукоп. Аз делаю. Аз готова. Зиждителница. Зиждителница. Приказания. Аз готова. Зиждителница. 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 Да. Здраво. Приказания. Аз готова. Да. Зиждителница. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Здраво. Собирател. Здраво. Собирателница. Да. Зиждителница. Аз готова. Собирател. Здраво. Зиждител. Зиждител. Аз готова. Да, правилно. Аз делаю. Зиждителница. Да. Зиждителница. Приказание. Зиждител. Да. Зиждител. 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 Аз готов. Зиждител. Зиждител. Правилно. Зиждител. Приказание. Зиждител. Зиждител. Здрав. Зиждител. Да. Да. Тот час аз делаю. Приказания. Аз готов. Да. Собирател. Аз готова. Приказания. Зиждителница. Аз готова. Тот час сделаю. Зиждителница. Зиждителница. Да, сделаю. Зиждителница. Да, руб правильно. Зиждительница. Зиждительница. Здрав, зиждител. Приказания. Здрав, собирателница. Да. Да. Приказание. Здраве се срубът. Аз готов. Да, сделаю. Тотчас сделаю. Срубът. Аз готов. Тотчас да, сделаю. Зиждительница. Приказание. Аз готов. Здраво. Да, сделаю. Аз готов. Здраво. Приказание. Да. Аз готов. Зиждител. Здраво. Зиждителница. Зиждителница. Коп. Да. Приказание. Зиждителница. Да. Зиждителница. Правильно. Приказание. Аз готова. Аз делаю. Да. Зиждителница. Зиждителница. Здраво. Зиждител. Зиждител. Правильно. Здраво. Приказание. Точно. Зиждител. Зиждител. Аз делаю. Лесоръб.
Да, Рудокоп. Аз готов. Приказания. Здраво. Да, собирател. Здраво. Аз готов. Ремонтник. Лесоръб. Правилно. Здраво. Зиждител. Приказания. Аз час делаю. Да. Аз готов. Пак час делаю. Да, аз час делаю. Аз делаю. Да. Тот час делаю. Пак час делаю. Правильно. Аз готов. Да. Приказания. Рудокоп. Да. Рудокоп. Здраво. Да. Замонтик. Здраво. Да. Час. Аз делаю. Зиждительница. Да. Да. Приказания. Аз делаю. Тот да. Час делаю. Приказания. Аз делаю. Тот час делаю. Да, точно правила. Зиждител. Здраво. Аз готова. Тот Рудокоп делаю. Здраво. Да. Аз делаю. Рудокоп. Да. Здраво. Приказания. Аз готова. Аз делаю. Здраво. Приказания. Да, лесоръб, зиждител. Зиждител. Аз готова. Здраво. Приказание. Да. Тот час сделаю. Аз готова. Правильно. Правильно. Приказание. Да. Тот час зиждительница. Приказание. Да, аз здраво. Да. Аз готова. Да. Тот час сделаю. Здраво. Тот час сделаю. Аз здраво. Да. Точно да. Здраво. Зиждител. Аз готов. Точно здраво. Зиждител. Зиждител. Да. Зиждител. Здраво. Здраво. Зиждител. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Зиждител. Приказание. Точно здраво. Да. Здраво. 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 Приказание. Рудокоп. Приказания. Да. Здраво. Аз готов. Приказание. Да. Рудокоп. Аз готова. Зиждителница. Лесоруб. Да. Зиждителница. Да, да, аз делаю. Здраво, ремонтник. Приказания. Приказания, ремонтник. Здраво. Да. Аз да, аз да. Делаю суруп. Аз готов. Аз готов. Ремонт. Зиждителница. Зиждителница. Аз готов. Ремонтник. Да, да. Точно сделаю. Здраво. Да.
Аз готов. Да, си ждите. Приказания, си ждите. Браво. Правилно, собирате. Аз готова. Час сделаю. Аз правил. Да. Зиждительница. Да. Ремонт. Приказания, зиждите. Аз готов. Здраво. Зиждите, рато. Аз готов. Зиждите. Да, здраво. Аз готов. Зиждите, зиждите. Приказания, зиждите. Аз готов. Зиждител. Здраво. Зиждител. Приказания. Приказания. Зиждителница. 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 Здраво. Да. Зиждителница. Приказания. Да, зиждител. Да, зиждителница. Приказания, аз делаю. Аз готова. Аз готов. Зиждител. Приказания. Здраво. Зиждител. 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 Здраво. Аз готова. Зиждителница. Да. Зиждител. Приказания. Аз готов. Зиждител. Аз готова. Здраво. Да. И
Зижди избирател. Здравствуй. Зижди избирател. Аз готова. Зижди избирател. Зижди. Да. Зиждител. Зиждител. Да, приказания. Зиждител. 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 Да. Аз готов. Радоков. Приказания. Казания. Зиждителница. Да. Зиждител. Ваше му слово. Повреждаш. Да. Бой. Радоков. Зиждителница. Ваше така сбилай. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Да, я така. Приказания. Собирател. Да, защитительница. Аз готова. Защитительница. Защитител, защитител. Суръб. Здравко, да, собирателница. Здраво, собирател. Приказания. Бой. Да, приказания. Приказания. Зиждителница. Ваша атака. Да. Ваши му слуга. Да, господин. Аз готов. Зиждит, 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 зиждит. Здрав путь. Зиждителница. Зиждителница. Приказание. Аз делай. Аз делай. Аз готова. Да. Аз готова. Точно делай. Ваше му слово. Зиждителница. Здраво. Зиждител. Долгис. Приказания. Аз делаю. Зиждителница. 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 Приказания. Зиждител. Радоков. Аз готова. Приказания. Зиждителница. Зиждителница. Да. Зиждителница. Зиждителница. Здраво. Приказания. Зиждител. Приказания. Да. Приказания. Оръжие.
Да. Да? Зиждител. Зиждител. Приказание. Аз готов. Зиждителница. Приказание, аз дела. Бой, аз дела. До оръжие, так аз дела. Бой, так нято. Я так, так нято. До оръжие, аз дела. Я так, аз дела. До оръжие, так аз дела. Бой, аз дела. До оръжие. Так аз дела. Я так, так аз дела. Бой. Редукоп. Приказание. Здраво. Зиждител. Здраво. Зиждител. Ваше място. Приказание. Там аз дела. Аз дела. Ваше място. Так. Да, так мята. Бой, аз дела, аз дела, я так. Так, аз дела, мята. Аз готов, да? Приказания? Аз готов. Ваши условия, так. Да. Так, аз дела. Здраво, зиждител. Здраво. Аз дела. Ваши условия. Приказания. Да. Так нято. Так не аз дела. Приказания. Бой. Приказания.
Зиждите. Радуков. К вашим услугам.